Знаете ли, че с газиро пластмасовите бутилки просто изчезват? И че всяка бутилка, която не купите, не само спасява природата, но и спестява парите ви? В България всеки ден се изхвърлят хиляди пластмасови бутилки, които замърсяват природата. Но Газиро предлага бъдещето на газираните напитки без пластмаса, без отпадък и с повече пари в джоба ви. Вместо да купувате газирана вода или безалкохолни напитки в пластмасови бутилки, с Газиро ги правите у дома, свежи, чисти и много по-евтини. А с специалните сиропи получавате любимите си вкусове без излишна захар и консерванти. Една бутилка от магазина може да ви струва над 2 лева, докато с Газиро получавате до 3 пъти по-ниска цена на литър. Всеки цилиндър на Газиро спестява стотици бутилки и може да се презарежда, което означава по-малко буклук, по-малко разходи и повече свобода. Използвайте промокод HUSTLE и получете безплатен сироп кола за всяка поръчка над 50 лева. Ако не използвате Газиро, ще продължите да трупате пластмаса и да харчите излишни пари. Ако го правите, поздравления, вие печелите всеки ден.